Днес в предаването Репортер ще говорим за една от най-големите и влиятелни онлайн родителски общности в България – Фейсбук групата с деца на море и планина. С над 150 хиляди членове тя се е превърнала в място не просто за споделяне на отзиви за почивки и пътувания, но и в обществен барометър, къде се обменя опит, къде се отправят сигнали, къде се формират нагласи. Сега ще разговаряме с Елена Михова, един от администраторите на групата. Ще поговорим за доверието в онлайн общностите, за границата между личния опит и обществената отговорност, за опитите може би за влияние и манипулации и за това какво означава да носиш отговорност пред 150 хиляди гласа, нали така? Даже над 155 хиляди вече са нашите членове и бързам да ви благодаря за този разговор и интереса към това, което правим. Според вас, какво е общественият ефект от тази концентрация на мнение и личен опит? Нека от тук да започнем. Никой в нашия екип администратори не си е представял, че един ден ще стигнем до тук, както сама казахте, над 155 хиляди членове. Всъщност, началото на групата постави Нели. Тя я основава преди вече 10 години с една простичка идея, едно болнаво детенце на име Мика, което тя, живеейки на морето, трябва да води на различни места в планината, да диша чист въздух и да се лекуват. И тя създава групата със свои близки и приятелки, за да обсъждат тези места, които са подходящи да водят дечицата си на почивка. Факт е обаче, че вече сме над 155 хиляди членове и всеки ден към нас се присъединяват още много родители, които търсят подходящи места за ваканция със семейството си. Всъщност на мен ми е трудно да коментирам какъв е общественият ефект от тази концентрация на мнения и споделен опит, но пък е факт и дано не прозвучи нескромно, но групата с деца на море и планина всъщност се превърна в сериозен фактор при взимането на решения къде да пътуваме, как да почиваме и какво да хапваме и къде да хапваме с децата си. И доказателство за това наистина са десетките нови членове и безбройните постове, които всеки ден четем в групата ни. И вие как се справяте с тази отговорност на съдържанието да е достоверно? Защото, както казахте, хората вземат решение за почивка, за пътуване, дори за безопасност на децата, въз основа на мненията в групата. Права сте, че отговорността наистина е голяма, но пък трябва да кажа, че в тази тежка задача всъщност ние не сме сами. Изпълняваме я заедно с всичките наши 155 хиляди самишленици. И истината е, че именно те са причината и да съществуваме, за което им благодарим. Естествено, ние като администратори сме въвели правила, които следим да се спазват, доколкото това е възможно, разбира се, при толкова много членове в групата. Ние сме едва 6 администратори на фона на всички тези хиляди хора, но пък сме се постарали да въведем тези правила, които максимално да намалят възможността за публикуване на неистинско или пък провокирано от някакви нечисти подбуди съдържание и се надяваме да се справяме с тази задача. Как се променя гласът на родителите, когато говорят заедно, в група, а не по-отделно? Мисля си, че болшинството от нас ще потвърдят, че когато си сред свои, в случая говорим за хора с общи интереси, обединени от желанието да пътуват с децата си, когато си сред свои се чувстваш по-спокоен да попиташ, да споделиш мнение или да потърсиш съвет. И всъщност това е и част от психологията на хората, някак си по-сигурен си, когато знаеш, че хората в тази общност имат твоите притеснения, нужди или очаквания. И още по-хубаво е, когато напълно непознати хора те подкрепят в изразеното мнение или пък откликнат на въпрос, който си задал. Така че, да, гласът е по-силен, по-стабилен, когато си сред хора, с които споделяш общи интереси. Имало ли е случаи, в които пост или коментар да доведе до сериозна обществена реакция, положителна или отрицателна, негативна? Неведнъж. Да, неведнъж сме имали такива случаи. За съжаление в положителна и в негативна насока. Мога да дам пример. Примерно, появява се отзив в групата от някои от нашите членове за някакъв нов малък семейен хотел, който е посетил и са изключително доволни. И след това разбираме, че това място за настаняване
вече е запълнено месеци напред. Естествено, и има и такива неприятни ситуации, в които се споделят отзиви за детски лагери, примерно, което продължаваме да твърдим, че е недопустимо, но за съжаление продължава да се случва. Деца, на които е предлагана некачествена храна, деца, които в последствие се озовават в болница. Нерядко това нещо достига до медии, като вас. Институциите реагират ли, когато групата се намеси с масово споделяне и критика, както казвате? Имаме такива случаи, в които включително и наши членове споделят за подадени сигнали за лоша хигиена на определено място, некачествена храна, некоректна финансова политика при настаняване или съответно напускане. Подават се сигнали в районни здравни инспекции, в Комисия за защита на потребителите. За съжаление, ние няма как да следиме развоя на тези сигнали и какво се случва след проверките, но определено това се случва и се надяваме отговорните институции при подаден такъв сигнал да си вършат работата. Срещате ли натиск от различни заинтересовани страни? Има ли опити групата да бъде използвана като платформа за нерегламентирана реклама или влияние? Как разграничавате личния опит от откровенно подвеждаща информация, дори манипулация? Да, за съжаление има и такива случаи, в които ние като администратори сме били подлагани на натиск, основно от съдържатели на места за настаняване, които са получили отрицателни отзиви от наши членове. И всъщност това е причината да искаме всеки пост за споделяне на мнение да бъде придружен със собствени снимки, направени на мястото. И да, рядко, но били сме заплашвани, но когато отговориш аргументирано и с доказателства, всъщност някак претенциите на ответната страна. Какви са и критериите ви за премахване на постове, свързани с търговски обекти? Премахваме в случаи, когато установим, че те наистина целят нерегламентирана реклама и подвеждане на хората. Има доста собственици, работещи в туристически обекти, които са членове на групата и се възползват от възможността да предлагат обектите си така понякога украсено малко повече, отколкото е в действителност. Също така не допускаме чувствително съдържание, обиди, квалификации. При нас добрият тон наистина е задължителен. Как групата оформя разбиранията на родителите за качествено време с децата? Това вече е труден въпрос, защото всички хора сме различни. Съответно, всеки от нас има различно виждане за това, кой е най-добрият начин да прекараш времето с децата си. Но това, което мога да ви споделя и това, което ни прави впечатление и много ни радва всъщност е, че все повече стават запитванията за места сред природата, на които да водим децата си. Ако, например, допреди година-две водещото беше наличието на детски кът с аниматор, то сега все по-често се търси информация за туристически маршрути, подходящи за различни възрасти, места с занимания на открито, като риболов, колоездене, спортни занимания. И това е прекрасно, защото все повече деца оставят телефоните и таблетите и виждат живата природа и онова невероятно приключение, което тя може да им предложи. Има ли напрежение между различните типове хора? Тези, които търсят комфорт и тези, които пък избират дивата природа? Не, категорично не. И това е едно от нещата, с които се гордеем много. Толерантност и уважение са основни правила при нас. И благодарим на нашите членове, че ги спазват. В групата с деца на море и планина всеки има свои предпочитания и виждания как да прекара почивката си и това е нещо, което наистина ценим. Дали от институции са ви търсили с мнение по въпроси, свързани с туризма в България? Барометър сте на това, което се търси, на което се коментира? Благодаря ви за оценката, но към момента нямаме такава комуникация и такъв опит с институции, които са ангажирани по някакъв начин с развитието на туризма в България. Нашата цел е да сме полезни на хората, да даваме съвети, а ако някой има нужда да споделим нашия опит, естествено, че сме на разположение и сме отворени за това. Ако утре интернет спре, какво от групата бихте искали да запазите за обществото? Може би усещането, че можем, всеки един от нас може да бъде полезен. Също така да запазим обичта към родината, която
всеки ден, посещавайки тези различни красоти, които българската природа ни предлага и които ни поднася, да я обичаме, да я уважаваме, да се грижим за нея и не на последно място духът на уважение и толерантност, които царят при нас. Навинала сме нещо, ако сме изпуснали, е важно да го кажете. Да благодаря на финала на членовете ни, защото всъщност ние съществуваме благодарение на тях. Да благодаря и на многото приятели и съмишленици, които срещнахме през тези 10 години, които ни подкрепят в така смелите ни мечти да вървим напред и да се развиваме. Благодарим им.